Майки с доста понадебелели коремчета, искам да напомня, че на 7 май, 12 часа на обяд, в АГО отделението ще има поредния ден за родители. Ще има 3 лектори, ще си говорим за имунизациите на новородените, за пренаталното възпитание, така че, мили бременни майки, чакаме ви на 7 май. А сега тук е застанал един левен тюнак, който се казва как? Валери Пушкаров. Валери Пушкаров. Трябва да ти вдигнем малко микрофона, защото ми се струва, че редовно закусваш сутрин. Браво! Мъж и половина. Сега да видим